Днес ние от семейство Ричи ще разберем дали Сеул наистина заслужава цялата тази шумотевица с неговата кей-поп музика, която завладя света, най-лудата и странна улична храна и супер известните каваи развлечения. Така че не забравяйте да гледате до края, за да разберете отговора, защото похарчихме повече от $100 000 за това видео. Корея е известна не само с вкусната си улична храна, но и с някои наистина странни неща, които няма да повярвате. И започваме с библиотека за рамен. Тук продават огромно разнообразие от инстантни рамен, така че е много лесно да намерите точния вкус, който ще обикнете от най-лекия до супер пикантния. А сега ебем за ядене. Виж тази маса! Това е гигантска опаковка рамен. А сега ще изберем 3 рамена за нас. Има дори рамен с сирене. Ето една кутия с рамен. Показват нивото на пикантност. Има ниво ад, ето топ 3, а ето топ 1. Точно в тази библиотека можете сами да си направите рамен. Добавете малко вода и го сготвите тук. Направихме най-лекия рамен. Нека го опитаме. О, не те ли е страх? О, наистина е люто. О, много люто! Сега цялата ми уста гори. Следващото място е супер популярно улично заведение с Мишлен звезда, където сервират жив октопод, който се движи в устата ти. Местните обожават да го ядат. Чакахме дълго на опашка, разгледахме наградите им и най-накрая ни пуснаха вътре. Готвачът започна да приготвя октопода точно пред нас. И дори след като беше уловен, той продължаваше да се движи. Донесоха ни жив октопод, който буквално се движи точно на нашата чиния. Честно казано, гледката е всичко друго, но не е апетитна. Движи се. Горе-долу ядлива. Наистина ли го стъвка? Следващото нещо, което ще направят, е да ви приготвят от игра на калмари, където трябва да изрежете формата без да счупите бисквитката, иначе ще бъдете елиминирани. Помнете, че трябва да я оближете. Да, нека го направим. Вау, толкова е сладко. Захарно. Вкуса е като карамелизирана захар. Нервен момент. Нямаше да премина предизвикателството. Сега нека опитаме местния корндог. Това е най-известното корейско ястие. Това е царевичен глизи с кашкавал на пръчка. Сега нека го опитаме. Това е наистина вкусно с толкова много кашкавал. Има наденица на дъно. Сега ще ядем корейска монета от тесто с сирене. Готвачът сложи 2 големи парчета сирене вътре в тестото. Мирише много добре. Мама и аз отхапахме. Толкова сирене. Вкусна. Това е най-доброто ястие от уличната храна до сега. Това е модерният торнадо картофна пръчка. Вкусно, точно като пържени картофи. След това имаме сурово смляно говеждо месо с яйчен жълтък. Предполагам, че трябва да го разбъркате. Нека опитаме. Наистина вкусно. Добър апетит. По-добро от октопода. Добре, ще видим. Честно казано, наистина е много добро. Но не бих го ял редовно. След това отидохме в ресторант, който прави най-известните кнедли в Корея. Сега тримата ще ядем кнедли. Той спечели Мишлен за тези кнедли 8 години подред. Нека ги опитаме. Наистина е горещо. О, толкова е горещо. Вкусни кнедли. Много сочна. Вкусно и горещо, но е толкова добро. Много е вкусно. Някои от най-добрите кнедли, които съм опитвал. Намираме се в странно кафене, където всичко изглежда като карикатура. Чувстваме се, сякаш сме влезли в ретро анимационно шоу. Имаме черно-бели десерти и напитки. Всичко изглежда двоизмерно. Чувства се като да сме вътре в игра. Трикът на кафенето е, че всичко е черно и бяло. Чини, чаши, дори десертите. Нека ги опитаме сега. Надявам се всичко това да е истинско, а не анимационно. Наистина вкусно. О, вау, току-що получих допълнителни животи. Дори лимонадата тук не е нормална. Това е толкова яко. Ние сме в най-странното кафене в това видео. Вътре има много аквариуми с всякакви риби. Кафенето също има много зеленина и дървета. Чувстваме се като в Аватар. О, абсолютно. Чувства се като друга вселена. Имам предвид, никога не съм виждал нещо подобно. Много е странно. Поръчахме тези напитки и десерти. Почти всички напитки са сини. И също така имаме тези сладки малки мечета върху чиниите. Взех си торта с форма на сирене. Нека го питаме. Мечките са великолепни.
Това е някакъв филм на ужасите с Анджелина. Сега нека го разбъркаме. Изглежда като кисели желирани бомбони, превърнати в лимонада. И ето, едно студено синьо кафе. Много необичайно. Това е толкова готино кафене в голям град, където можеш да се отпуснеш и да се насладиш на вкусна храна. Сега посещаваме сладко кафене, където Мечка вече ни посреща. Това е най-сладкото кафене, което някога ще видиш. Толкова сладко. Защо прегръщат това нещо? Това е супер сладък концептуален магазин с много цветни мечета, усмивки и зайчета. Освен играчките, тук можете да се насладите и на десерти, и напитки. Това е най-странното сладко кафене, в което сме били. Имаме торта във формата на розово мече, а ето и 3 розови лате. Но първо трябва да ги разбъркате с сламка. Но това е бяло. Ягодово-розова лате. Лати? Това е лат. Има ли кафе? Бяло кафе ли е? Предполагам, че да. Да опитаме ли тортата? О, това е срамота. Добре тогава. Счупи се. Не, вече не е сладко. Извади му окото с вилицата си. Това беше най-сладкото и розово парче торта, което съм виждал в живота си. Със сигурност е най-кавай тортата в това видео. Кавай! И след като посетихме най-интересните кафенета в Сеул, се отправихме към концерт на K-pop. K-pop Demon Hunters в момента е най-популярната музика, излизаща от Сеул. Те оглавяват класациите. Анимационното им шоу е най-гледаното в Netflix, но много преди тях беше Gangnam Style, което завладя света и достигна почти 6 милиарда гледания в YouTube. И освен всичко това, това е любимата песен на Лиса, затова отидохме на концерта, за да я изживеем сами. Стигнахме до мястото и побързахме да купим билетите. А след това, заедно с другите корейци, чакахме шоуто да започне. И накрая Psy излезе и концертът започна. Огромна тълпа, водно шоу и гост звезди. Всичко беше страхотно и всички танцуваха. И след това дори изпълниха най-големия хит на годината – Епитом. И по време на паузата между песните, операторът реши да заснеме Лиса и Хайрю. Показаха ги на големия екран и всички в тълпата, включително и Psy, ги видяха. Лиса беше толкова щастлива и тя разтопи сърцата на всички. 저분이 30대 소리 질러 말을 지금 알아들으신 건가? So you're gonna represent all the foreign people. You're gonna make some noise right now. 3, 2, 1. И тогава дори пуснаха песента, за която дойдохме. Лиса никога не е била толкова щастлива и развълнувана. След концерта всички отидохме да разгледаме известните корейски забавления и започваме с най-странния хотел, където работят роботи. На входа ви посрещат огромни роботизирани динозаври, а на рецепцията има роботи вместо хора. И за да се настаните, трябва да отидете при тях, защото тук буквално няма човешки персонал. Мога да сложа ръката си в устата на динозавъра. Надявам се да не ме ухапе. Това е наистина странно. Имаше и робот, който доставяше пране на входа. Здравей! Здравейте! Това е рецепцията. Трябва да говорите с робота, за да се настаните. Защо ни игнорират? Good day, everyone. Показва насам. Тук се регистрираме. Тук можем да се настаним сами. Дадоха ни ключа за стаята. Всичко е готово. Настанихме се. Това е най-странната рецепция някога. Изглежда, че цялата сграда е само стаи и роботи и нищо друго. Но поне тук няма роботи. Етажът се определя автоматично, когато сканирате ключа за стаята си. Вау, толкова необичайно! Стигнахме до нашия етаж и започнахме да търсим стаята си. И ето я нашата стая. Вътре беше просто обикновена стая, но нямаше роботи. Къде са роботите? Робот туалетна. Нека натиснем бутона. Абонирайте се. Бъдете умни като този робот. Тук има таблет, от който можете да поръчате кърпи, халати и всякакви удобства. Нека го изпробваме.
face towel one amount, others one type your request is receiving. Роботът куриер ще донесе всичко. Роботът куриер от лобито получи нашата заявка и отиде да я изпълни, но отиде в непозната стая, където имаше служител, който да помогне. Така че роботите все още не могат да се справят напълно сами. Роботът извика асансьора с роботизираната си ръка, качи се на нашия етаж, пристигна до стаята и обяви с гласово съобщение: И почука на вратата. Вау, изглежда, че робот пристигна. Наистина ли е зад вратата? Това звучи наистина страшно. Малко е страшно да отворя тази врата. Здравей! Your delivery has arrived. Please press the open button. Мисля, че трябва да натисна нещо. Натиснах бутона и робота ми подаде кърпите. Вау! Получих кърпата. И след това изпратих робота обратно на станцията му. Thank you for your order. След това ще посетим един много странен хотел и ще видите защо. Това е напълно кавай хотел. Мечката е по-висока от мен. Какво става? Ние в детска градина сме. Аз? Искам да кажа, не разбирам. Наказан ли съм и ме връщат в детската градина? Целият етаж беше украсен с калай, патета и декорации. Ще погледнеш ли това? Има червей, който виси от балони. Имам предвид, това е супер странно, нали? Но най-интересното тук е стаята. Добре, определено сме в детската градина. Влезте. Всичко е розово. Това е най-сладката стая, която намерихме в града. Виждали ли сте някога това? Басейн с топки в хотелска стая. Тази стая е перфектна за уморени възрастни, които искат отново да се почувстват като деца. Сега нека ме топуваме в басейна с топки. Добре, аз съм първи. Ето ме. Това е какво е след дълга разходка и тежък ден. Влезте тук и се насладете на басейна с топки. Знаете ли, когато ще сте градина, нещо е? Малко странно. Странно е, но забавно е. Да, забавно е. Това е хладилникът и изглежда наистина странно. Виж това. Много сладък хладилник с пате. Отваря се. Готино! Можеш дори да прегърнеш мечката тук. Получих си прегръдката. Има тези сладки малки чашки тук, в които очевидно можеш да пиеш какаото си. В нашата стая има дискотопка и тя свети. Никога не съм виждал нещо подобно преди. Всичко тук е пълно с играчки, дори лампа във формата на мечка, има дори плюшено зайче и пате на леглото и наистина изглежда супер сладко. О, има дори завеса с зайчета. Това е първият път, когато сядам в дървена вана. Това е наистина странно. Надявам се да не тече. След това се насочихме към най-екстремната атракция в целия Сеул. Сега се качваме на най-високия мост в света. Ще бъде толкова лудо. Готино? Да. Не ви ли е страх да минете по него? Първо, трябва да се качим с асансьора. Ще се изкачим до 124 етаж. Страх ли те е? Да, много уплашен. Стигнахме до 124 етаж и от тук горе целият град изглежда малък, но все още трябва да се изкачим още по-високо до 1821 фута. Събраха ни в група и ни поведоха към стълбите. Сега ще се екипираме и ще се изкачим на този мост. Изглежда, че все още трябва да изкачим още 20 етажа. Мислехме, че ще се изкачим направо нагоре, но все още трябва да изминем 200 фута пеша. Изкачваме се още по-високо. Добре, да тръгваме. Вече започвам да се изморявам от изкачването. Краката ми започват да болят. Добре, сега сме на 1700 фута и все още имаме още 150 фута да изкачим. Нека да видим това. Ето ни. Добре, сега ще ни закачат за безопасност, за да не паднем. Отиваме чак до върха. Това не е толкова лесно, колкото изглежда, нали? О, погледни това! 1820 фута. Сега трябва да стъпим на моста. Няма връщане назад. Сега ще преминем този мост и аз ще съм първи. Ужасен съм. А ти? Няма да отида. Няма ли да дойдеш? Не. Кажи кога.
Вече се изкачихме тук, как можеш да не отидеш? Страх ме е. Имам нужда от подкрепа. Сега ще минем по този мост. Просто ще отидем точно там. Наистина е много високо и ако паднеш от тук, ще бъде цели 10 секунди свободно падане. Аз тръгнах първи. Всяка стъпка беше борба. Толкова е страшно. Ще бъде наред. Не се притеснявай. Можеш да видиш земята от тук. Хелън остана отзад да ни чака. Това е лудост! Това е лудост! Това е безумие! Добре, това беше яко. Изведнъж Хелен реши, че иска да се присъедини към нас. Направих го. Страх ме е. Страх ме е. Гледката беше фантастична, сградите бяха толкова малки, че изглеждаха като играчки. Но след известно време свикнахме с височината и всъщност започнахме да й се наслаждаваме. Изкачването включваше и снимки, направени точно на моста. След това слязохме от колата и отидохме в най-известния увеселителен парк в Сеул. Намираме се в най-големия закрит увеселителен парк в света с много влакчета и една от най-високите коли за свободно падане в света. Има също карнавали и различни шоута вътре. Сега ще се качим на най-страшното влакче на ужасите. Скоростта му е 40 и 5 мили в час с около 4G сила. Добре, изкачваме се. Пригответе се, слизаме надолу. Някой определено ще изкрещи. Това беше много страшно, но толкова страхотно. Това беше... След това се успокоихме на Покемон карнавала, където има хавайски пикачута, които танцуват.